Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започвам, не забравяйте, че в ZoneBG има коренни намаления и ако искате да получите допълнителни 3% отстъпка, може да използвате нашия промокод PACTA-КОЛЕДА. Нека видим какво трябва да построим днес. Искат да построим облаци. Окей. Хрумна ми една страхотна идея. Ще направя Дядо Коледа на облак. Съшина. С всичко. Така. Нека се опитам да го направя. Опала. Това ще бъде основният облак. Нека направим още няколко. На по-различни нива обаче. Ето така да речем. Облаците са някакви супер рандом. И като цяло не трябва да отделям кой знае колко време за направата им. Така че някакво да се старая толкова. Ето така, този ще го направя малко по-голям ако мога. Супер стана, ето така, невероятни облаци. След което, както казах, ще направя шината на Дядо Коледа. Нека я направим да речем ето тук. Хопала. Ето това ще бъде предницата. Може би за сега не схващате какво имам на идея, но ще разберете много скоро. Сега ми трябват някакви слабчета, да речем ето тези. Хопаля. След което повдигаме предницата, ето така. Тук отзад трябва да вдигнем дно. За да сложим седалката, която може да бъде направена от нещо друго или не. Хайде от това ще бъде, защото нямаме време. Мога да използвам различни слабчета като очертания. Само че трябва да използвам първо тези. Ето така. Хопаля. И мисля, че ще стане една доста добра шиничка. Тук обаче не ми дава да използвам, трябва това. Ето така. Мога да сложа един вилиджер. Като Дядо Коледа. Ето така. Гледай насам. Тъй като облаците няма какво да ги направя и затова просто правя шината на Дядо Коледа. Мога да добавя редстоун торчове отпред. Ето така. Също така и отзад мога, само че това трябва да го повдигна малко по-височко. Ето така, супер шина. Така, вземам въже и не знам дали мога да го използвам, но ще опитам да спавам на вълци и ето така. Гледай насам, дали мога да те закача? Не ми дава да го закача. Успях! Тук ви гарантирам, че ще спечеля. Просто ако не спечеля, не знам. Хайде вълчо, гледай насам. Вместо елени ще сложа вълци, които да теглят чейната на Дядо Коледа. Това ще стане брутно. Не. Трябва да гледаш към мен. Супер. Свързвам те тук. Айде и ти. Идваш насам. Опа, нещо не се свърза. Секунда. Опаля, готово. Стана брутално, само подаръците липсват. За жалост май няма да има място за подаръци. Няма значение, нека опитам да направя още един бърз облак ето тук отстрани. И мисля, че идеята ми стана доста добре. Въпреки, че облаците не успях да ги направя кой знае колко хубави. Но мога да направя така, че шината да минава през един облак. Ето тук. Така, това е един доста голям облак. Хопаля. И готово. Нека видим какво са направили останалите. Имаме стъкла, които трябва да са облаци. Супер. И ето го моето. Нека видим как ще гласуват. Супер. Имаме легендари. Тук обаче имаме дърво, което няма нищо общо с темата. Ето тук сега имаме дъждовен облак. Ето това е брутално, как не се сетих. След което имаме... наистина доста добра идея, само че некадърно направена според мен.
Тук имаме сладко облаче с усмивка. Нещо ми се струва, че хората не знаят как да правят облаци. Ето това тук е невероятно. Следват едни доста интересни и красиви облаци. Това може би е едно от последните. Не разбирам идеята обаче. И уху! Моето спечели, нека видим с колко. 65 точки съм събрал. Наистина доста добра разлика от вторият и радвам се, че моето спечели. Въпреки, че не успях да направя подаръци и няма скин на дядо Коледа, хората схванаха моята идея и гласуваха така, че да спечелям. Ами, надявам се и на вас да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!